Ми взимай си от сега. Не мога от сега. Те ми ги разграбиха, аз направо ми е празно вкъщи сега. Как се чувстваш сега? Колко Зле ми е, честно. Зле ли си? Значи, по принцип много е работа. 8 кучета е бедната фантазия. Сега те си имат кучешка стая, нали, теракот, лесно се чисти, обаче много работа. Това е чистене на всеки час, най-малко. Хранене. Какъв джоб? Бойко, книжката в тебе ли е? Сега колко взеха? Не, 3 Сега имам само 3 вкъщи. Само 3. 3 трябва да има в мене, да. Ама това си остава всъщност това да Карла! Той си остава в него, той си взима вчера. Той не можа да изтърпи да си взима. Ахил. Ще ме със собственост Бойко. Да. Колко остана? Само Ето така, ела да снимаш отзад. Дай фотоапарат. Нас в момента са 4. Значи искам да ти кажа, баща ми, че те са на такова. Много е хубаво. Просто... Цялото чува много хубаво, много здрави. Страшна кучка. Здрави Пу. кости, много красиви. Ми виж, че тя е колкото флека от Много сега. са пигментирани, няма 60 дена, виж. Това пигментация, от която вече почва да става тъмно. Вътре виж Да, черно. хубава захапка, перфектно. Боже. Кости,